Здравей, България! Продължава с Георги Георгиев, репортерът на Нова, който застава всяка сутрин. Не всяка сутрин, но застава сутрин на твоя страна. А днес вашите сигнали го изпращат по следите на скритите капани при онлайн пазаруването. Така че чакаме конкретна информация и полезни съвети за какво да бдим в мрежата. Добро утро, Жоро! Добро утро! Добро утро и от мен. Точно така днес в На твоя страна ще говорим за подводните камъни при пазаруването през интернет. Все повече стават българите, които се възползват от предимствата на онлайн покупките, но с това растат и ожилените в капана на мрежата. Първо обаче към последните данни на Евростат, свързани с онлайн пазаруването. Над 1 милион, виждате, и 300 хиляди българи пазаруват в интернет, ползвали са услуга или стока през мрежата през миналата година. Това е около една трета от интернет потребителите у нас. Най-често в нета пазаруват младите между 16 и 34 години, като едва над процент са българите над 65 години, които са купували през интернет през миналата година. Най-често в електронната кошница влизат дрехите, спортните стоки, както и стоки за дома, резервации за туризъм и пътувания, както и някои храни, напитки и стоки за всекидневието. Виждате, 77% дрехи пазаруваме през мрежата. Огромна част от поръчките и стоките онлайн са от България, като по-малко са отстрани от Европейския съюз. Виждате, 45%, а от други държави 18%. През миналата година 85% от европейците са пазарували онлайн, най-активно в Великобритания и Дания, както и в Германия, а най-малко виждате в Румъния 18%. Каква е финалната сметка? Оборотът в мрежата, направен от родните потребители, за миналата година е бил 200 милиона евро. Това означава, че всеки средно е похарчил по 150 евро за покупки в мрежата. Това е за миналата година. Какви обаче са капаните? Тръгваме по следите на вашите сигнали. Няколко свободни минути и няколко клика в интернет. Отдавна това вече е достатъчно, за да се здобиеш с поредната покупка. В края на миналата година на бързи покупки за празниците разчита и тази дама. Предпочита да остане анонимна, затова ще я наричаме Петя. В списъка из подаръци за Коледа била и стойка за телевизор. Установихме, че не може да бъде монтирана нашия телевизор. След което спазихме законовия срок и условията, които са към онлайн магазина, и върнахме продукта в срок. Законът е ясен. Стоката може да се върне до 14 дни след като е поръчена. Същият е и срокът за връщане на парите. Петя обаче остава с чакането. Към днешна дата все още нямам постъпили пари по сметката си. Това е повече от 2 месеца като период. Пътят на покупката ни отвежда при търговеца. Здравейте. Добър ден. Оказва се, че проблемът на Петя не е единичен и през последните седмици продавачът е получил и други сигнали за забавяния на плащанията. За съжаление, имахме така технически проблем в нашата система. Заявките за вдигане на стока от страна на корейската компания не бяха получени от тях. След като разбрали за проблема, от онлайн магазина веднага започнали да връщат парите на клиентите си. Заради създаденото неудобство към нашите клиенти, ние ще им изпратим по един ваучер подарък. За Петя обаче неудобството остава. Предстояха коледни и новогодишни празници и имах желание да закупя подаръци за семейството си, което не успя да се реализира, тъй като сумата, която бях заплатила за въпросната стойка, не ми беше върната. Затова е и потърсила правата си от институциите. Изпратих жалба към Комисия за защита на потребителя. Към днешна дата няма отговор от институциите. Ако решим да върнем стока, закупена в мрежата, вариантите са няколко. Опцията е да получите или парите си, които сте заплатили, или да получите ваучер за същата сума, с който ваучер може да използвате отново в нашия магазин, за да поръчате същия или друг артикул. Пътят на всяка върната стока минава през проверка. Първо, дали е реално закупената. В някои от случаите говорим за скъпи последни модели телефони или телевизор, или домашна система, домашно кино. Нали, ние трябва да сме сигурни, че това, което е получил клиента, е това, което ние ще получим обратно, за да възстановим и сумата платена от страна на клиента. И второ, дали е върната във вида, в който е продадена. Има така и недобросъвестни купувачи, които, нали, се опитват да се възползват от тази ситуация или да върнат счупен продукт, или да върнат друг продукт, не закупен от нас. Такава ситуация, ние отказваме връщането на продукта. През последната година все повече българи пълнят количката онлайн. Една от големите световни тенденции е, че трафика нараства на годишна база с 25%. Със сигурност може да бъде забелязан и в България. В мрежата се купува всичко. У нас жените купуват повече, а мъжете по-скъпи стоки.
а покупките все по-често се правят през телефона. Най-много се пазаруват стоки за дома, уреди, естествено мода и спортни стоки. Повече покупки онлайн, повече жалби от потребителите. Такава е равносметката на контролните органи. По-малките търговци в мрежата са по-трудни за откриване. Рядко при тях има посочени контакти за връзка. Затова и капаните там са повече. В един от тях попада и Соня. Проблемите започнали веднага след покупката на детски дрешки в началото на годината. Когато отворих пликовете с въпросния сет и гъщеризон, единият етикет беше срязан, а сета просто разпорен по дължината на тигела. Върнах ги с етикетите, с оригиналната опаковка и започна едно дълго чакане. След дълга битка с търговеца получила обратно парите, но само за едната стока. За другата й обяснили, че нямат в наличност и чакането продължило. Не съм за 20 лева, държа да кажа, но като потребител си търся правата. Битката на потребителите в мрежата продължава. Проверявам как изглежда сайта им, дали имат адрес посочен, дали имат телефони в контактната листа. Затова търговците съветват да проверяваме и най-малкия детайл, когато пълним количката в мрежата. Да предлага сервис, гаранционни условия, упътвания на български език. През миналата година са санкционирани над 300 онлайн търговци. Видяхме капаните, на които можем да стъпим, докато пълним количката онлайн. Не са малко. Как обаче да реагираме в подобни ситуации и как да различаваме добросъвестните от некоректните търговци в мрежата? Сега отговор на тези въпроси ще търсим с председателя на Комисията за защита на потребителите, господин Димитър Маргаритов. Добро утро. Добро утро и благодаря за поканата. Добре дошли. Първо към конкретните случаи. Видяхме невъзможност на потребители да си получат парите, въпреки че по право могат да върнат стоката в 14-дневен срок, нали така? Как се реагира в една такава ситуация? Ние трябва да знаем, че имаме права, които наистина са записани в закона, но същевременно е много важно да има едно потребителско съзнание в следната посока. Да сме убедени, че можем да отстояваме тези свои права и да сме убедителни, когато го правим, особено в взаимодействието си с търговците, защото тогава и те разбират, че когато насреща имат един човек грамотен, който знае какво му се полага по закон и иска да си го получи, стават респектирани и са склонни да реагират. Сега, разбира се, има случаи, в които по чисто фактически причини е възможно да има някакви затруднения в тази комуникация, но именно и заради това този пазар предоставя, виждате какво многообразие от възможности, както за сравнение, така и за преценка, затова когато хората също са разумни... Също срокът е 14 дни, нали така, в които може да ни върнат парите, след като сме... 14-дневен е срока, в който можем да упражним правото на отказ от покупката и също така 14-дневен е и срока, в който търговецът е длъжен да ни върне парите. Обръщам внимание да върне парите. Нали, това с ваучерите е някакъв бонус, който при желание от клиента може и да се получи, но парите и то по начина, по който сме ги платили. Обаче, ако се прескочи този срок, какво се случва? Разбира се, че има административни санкции, които са предвидени в закона. Това, което се случва от фактическа страна и което за нас е неприятно, но важно да противодействаме, е дискомфорта, който се причинява на потребителите. Искам само да вметна, че едно от най-съществените нарушения, които напоследък ние установяваме... Ето виждаме част от най-честите нарушения. Да, разбира се, точно така. Това са също случаи, на които сме се натъквали, но това са неспазването на прекалено кратките срокове, които търговците по някой път предоставят като част от офертите си в стремежа си да привлекат повече клиенти. Затова казвам, че хубаво потребителите, когато са избрали вече какво ще си купят, да сравнят няколко оферти и тогава да преценят, като не се осланят единствено на кратките срокове, в които могат да получат стоката, защото понякога това си е чиста улов. Какви сигнали вие получавате? Има ли, например, оферти за безплатна доставка, в същото време да се окаже, че трябва да платим? Виждаме такъв тип нарушение, доплащане за доставка. Ние съвсем наскоро даже имахме произнесене за такава нелоялна търговска практика. Над определена сума доставката е безплатна. Потребителят си поръчва стоки над тази стойност, но когато пристигат тези стоки, се оказва, че му е начислена доставка, така че да, такива случаи има. Искам да ви кажа, наред с конкретиката, която ние виждаме на стената, че в миналата година сме имали малко повече нарушения, отколкото през предишните години. Да, може да покажа всъщност колко са били жалбите. Да, жалбите са около 2000. За 2016 година нарастват с около 400 спрямо от 2015. Това, разбира се, се дължи и на факта, че все повече потребители предпочитат да пазаруват онлайн в България. Вие показахте достатъчно красноречива статистика. Но това, което се случва... 1900 са били жалбите, над 300 търговци сте санкционирали. Да, това е малко по-голям процент на фона на общия процент нарушения, които ние установяваме в хода на проверките ни във всички сектори. Обясняваме си го първо с това, че търговията става все по-интензивна и полето съдържа
съдържа малко повече рискове, така и че все още динамична е нормативната уредба. Почти всяка година има някакви промени и част от търговците не могат толкова бързо да се адаптират. Понякога може да става дума само за някаква допълнителна информация, която да се съдържа на сайта на търговеца, но не поставянето и влече до съставяне на тези актове. Добре, да кажем всъщност и кои стоки не можем да върнем в интернет и може търговеца да ни откаже. Това също е важно да се знае, тъй като много често ние казваме безусловно право на отказ, но има едни групи стоки, ето тук са показани най-общо, които не могат да бъдат върнати безусловно. Това са стоки поръчани по индивидуални поръчки. Да, продуктите на интелектуалната собственост, един съвсем прост пример ще дам. Ако си купите една книга, не можете след 14 дни да я върнете, най-малкото вие сте я прочели и става безпредмет на сделката, така че все пак има... И много важно, билети за пътувания. Билетите за пътувания също, да. Но в общи линии това са изключенията. Във всички останали случаи, най-вече за групите стоки, които вие показахте като най-търсени, това са дрехите, спортни стоки, битови електроуреди, правото на отказ си важи в пълна степен и може да бъде упражнено в 14-дневния срок, безусловно. Ако не се спази, обаче търсим вас, нали така? Да, точно така. Сега, разбира се, че потребителите понякога осъществяват комуникация с търговците. Видяхме и във видеото, което показахте, че има така, като че ли някакво усещане и съзнание, че търговецът ще реагира тогава, когато бъде отправено към него това питане. Но винаги, когато не се случи така, че реакцията да бъде навременна и адекватна, ние можем да помогнем. Само искам да обърна внимание, нашата комисия има 30-дневен срок за произнасяне. Вероятно, в случая с потребителката, която да, каза, че все още не го е получила. Това се дължи на обстоятелството, че срока не е изтекал, но ние, разбира се, опитваме да реагираме. Трябва да бъдат търпели потребителите. Много важна, още една много важна тема, ще ви помоля кратко. Успяхте да се срещнете с мобилните оператори през последните дни. Там успяхте ли да намерите вариант, в който SMS-ите на кирилица да ни излязат по-евтино? Много важен въпрос. С няколко думи наистина. Откъде тръгна всичко? От това, че всъщност по сигнал на потребител, който стигна до нас чрез медиите, ние установихме, че потребителите не са добре информирани, че има такава разлика. И в режим на диалог се опитваме да направим така, че чрез една добра практика телекомите да дадат възможност с пакети безплатни SMS-и на потребителите да пишат спокойно на български, без да се притесняват, че това ще им струва по-скъпо. Добре, финално само да погледнем колко са били жалбите през миналата година към телекомите. Ще помоля колегите все да покажат. Още това е сегмента, в който получаваме най-много жалби. Виждаме, но ако през 2014 година са били 50%, сега вече са около 30%. И все пак това е сектора, който е най-чувствителен и потребителите реагират на доста проблеми. Трябва да продължим, надявам се, в режим на диалог и с разбиране и от страна на търговците да изчистваме нещата, за да бъдем на нивото, на което трябва. Благодаря ви много. Тук наистина въпроси остават все още много. И така, преди да се впуснете да пълните количката с покупки онлайн, първо проверете търговеца и коментарите за него и, разбира се, търсете помощта на Комисията за защита на потребителите. Проверете правата си по този проблем, а за други всякакви сигнали, както и за предложения на теми, оставаме на ваша страна. Имейлът е georgi.georgiev@ntv.bg, а във Facebook ни търсете на Георги Георгиев Нова ТВ. Здравей, България продължава с още интересни теми. Жоро, мерси.